Пеньо Николов. Кой е той? Сега ще въведем в историята на един не толкова обикновен човек, будител с главно Б. Пеньо, роден през 1911 г. в малко селце в Бреница, завършва Софийският университет. Отдава се на преподавателска дейност, която го отвежда в Козлодуй. Там започва голямото дело на живота му. След като полага много усилия за откриване на първата гимназия в Козлодуй, всичко се увенчава с успех, но неговата задача като директор се оказва най-трудна. Цялата му дейност като директор, педагог и учител по история били изцяло посветени на престижа на училището. Ангажираността му като директор не му пречела да бъде много добър педагог и учител. Часовете му били любими на мнозина. Той умел да увлича учениците в историята. Отдадеността му към професията му повлиява на мнозина ученици и бележи тяхното бъдеще. Разговор с учениците му. Какво впечатление оставил в тях? Като е бил директор, дисциплината в гимназията е била на много високо ниво. И при него в час учениците винаги мълчаха и много знаеха, защото те се интересуваха от всичко, което той знаеше. А той много знаеше. Външно беше много обаятелен. След това, когато развиваше уроците си, по принцип не се придържаше само към учебника. На какво се възхищават в него? За него всички бяха равни. Специално мен ме вдъхновява той, че винаги в материята, която е предавал, я предаваше на високо ниво и с много примери. Го постигаше, не знам, да желаят да учат историята, защото историята не е приказка, нали, е труден предмет. И сега най-младите наследници. Здравейте! Ние сме правнуците на дядо Пеньо и ще се радваме да последваме неговия пример.